100% необработена човешка натурална коса. Дължината е 57 см, грамажа 253 грама. Структурата на косама е чуплива, с изключително голяма плътност от горе до долу. Перуката е ръчна изработка и от вътрешната страна е дишаща материя, изключително мекичка и удобна за носене. Размерите са универсални, като се регулират с две пристягащи коланчета в тила на всяка перука. Косама подлежи на всякакъв вид обработка, бладисване, постригване, миене и топлинна обработка с преса, марша и сушуар. За косата трябва да се грижите както и за вашата собствена коса, с висококачествена козметика за коса, шампуани, балсами, хидратиращи продукти и масла. Тази, както и още много други перуки от нашата колекция може да откриете в сайта ни radulovi.com или в физическият ни магазин Стара Загора, Цар Иван Шишман, 85Б. Очакваме ви!